Ви знаете всички, година по-голяма прасия. Това е второто зима вика, ако изчете, може да се хайде долу къса песите, че аз знам да. Обаче си печен за, за това знам, първото печен. И ми лампата на горе. Айде, жени, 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 айде ти върху. Айде, гадко. Жак, айде бе, жарко. Е, аз имам куса с жена, се казвам. Аз съм момичен си на дядо и на баба, кога на баба и дека. Е, хайде. И танчите то същите. Танчите ми кажа, дядо Васил. Ей, браке, като вече на Лусия, дойде на Лусията, тук е кай играла на сега с нова година. О, ма ти да виж, ако бъде да снима той, да се види как голяма просто. Чакаме, той иска се, те усочни бригада, тук да не снима, значи, те както трябва да види. Голяма е, голяма е, всичко си сторки, няма и не, какво е толкова? Като съм облягал, то ще се си е влечил от дома. Тук някой ще там е, един бъде по чакал, че е слабо на хора. Няма това, това е културно, да бъде шля, учи се. Голямо ти го обучава, че ти си. Къде гледам сега? Де ти искаш гледай? Приказвайте, чукате! Айде, дай се чукате! Дай на калинчета един ден. Задръж ги, задръж ги дай на гоя. Не разбираме ли? Ти ми е. Ай, ай, бе, ти иди на лупа, ти иди на лупа. Шапи, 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 На здраве, на здраве. Да ти налея нещо. Къде ще дигай са сиропа така? Айде, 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 Какви са тия книжки? Я прочети вътре, какво пише? Много години, да сте жени и здраве. На кого на име? На мое име ли са? На мое. А, така. Е, да се знае, че майка ти ти дава пари. И за децата, за всички. Дека са мои за всички. Разбира се. Това има разбиране. О, да, и то се чува. Всичко се чува. За Женя да си купи нещо. Като разни. Нали един костюм, че не е дело, ама вие като правите, то той не се прави. Вие му разсърдите тук нашите дъртици сега дадат път 3000 лева. Е, ме не дете тъй. Те са дали ора, дали са. Ема, то тъй не се прави. Те дали ората други път, ние сега. То не е па казано, тъй не сплит малки дали. Колко си нагласила? Абе, колко са нагласила? Аз 100 лева ти дават по теколата и това лодишката. Ти ще платиш, ма да не би да направиш те да се обидиш, а? Колко да ги платиш? Да дадеш по-малко да се обидиш. Аз не бе за платила колата. Тя трябва жена да ходи на работа, ми не е като нас. Да. Тя си я взема и заплата взема. Да, аз да снимам, варите. Е, аз да дома, а да даде други. Е,
до година да ли, ако живеем... До година, като имат много армите, да ли? Ако живеем, да ли? Колкото имаме, толкова здава. Козите, козите се разбери, разбърдим тявичката. Може разбериш. Генерал Бежаварди, козите яли? Бе, те живени, като може да дуваме, ами ходи. Хайде, ви да покарваме. Ми мисля, че няма да има. Когато имаш и по-рава помощност. Бати, Славка, как съм мула ръчича ти бъде, ти гадал он? Папино, мътвара, го изде. Той помага, той кара с мен трактора, той голям. Ами ти, като пойдем на револ, като пойдем на револ. Тя обажда, обажда на ралта пред всички ти. Ти на баба ще бил. Обажда, като брави грози. Тя сменя брави грози там, дега бе. Той ги докара в мамуса, там тя са кръсти, там те върна. Какви ги бари, като ги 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 Вържи работа е. Ето, мой. Малките човеки, не може да се слушате. Взете то! Е? Взете... Че? Взете и вачи, уйте. Черно ми е проблема. Какво ти? Птичка има, закладен чай. Ние не сме главни, че там го яваме. Па е вино пият. Вино пият. $10. И пак ги дава сега тези мисля, това на тези тази, тук и дава долара. Но мога не се разладя. Дай, дай ни 10 долара, тук 5 пъта ги дава. Ти почне на 10, но не се 100 долара. Не, не са да се ще ти си купим по нещо. Ебе, малко ги даваш тук ли заслужа, аз не съм ти помагал нищо. Ебе, не се пазариш, ми бе. Не се пазариш. Урешиш, жениш. Ебе, урем, аз като уреш, ми платиш. И сега те утре жега ще го вземаш ти заслужено тук. Не ма така, не ма така за това. Чакай ще, да ми да кажем. Вижка да спиде, да спиде. Добре. Ти умоти? Заслужено, аз ти здрави, дайте. Вие сте млади, че заслужвате повече, па ние гъртяваме вече. Нас не чака лошо за ни страшна работа. Аз като ти е стари ура, съвсем. Чакаме, що слагаш две? Ето пак аз взимам. Ето пак аз взимам. Ето ти взимаш. Ти взимаш. Ето сега и аз взимам. Ема, важно, тъй че съм взела нещо. Ема, чакай, чакай, аз взимам всичко. О, аз съм. Ти взимаш. Аз си, аз взимам всичко. Еми, и пак взема. Та типа нищо не си взела. Да, не пе. Взимам.
Дай да съм сложил антиан. Ели, тук. Хара леко.